Здравейте хора, аз съм Сървърко и днес с една моя нова приятелка, която няма микрофон, Криси БГ. Ще разглеждаме един мап. Нейният YouTube канал е ScratBG. Абонирайте се за него. Да. Добре, сега дайте да я намерим. Съжалявам, че съм на креатив. Просто тук толкова много зомбита, ще да е ужасно. Криси, Деси. Это. Да представя на зрителите. Ето е нея. Радвам се, че я намерих. Да, виждам. Хайде да гледаме. Сега дайте да разгледаме. Хайде. Майче ще следваме Кристо. Я легни. Сега ще се наспим. Вот. Как стана? Виждате ли го това? Майко мила. Между другото, тя е от Монтана. Абонирайте се за нейния канал. И аз ще го направя. Ако го открия. Вот. О, майко мила. Жал. Добре, това няма какво е. Пак накъде се иде. Но искам накъде. Човек накъде сега? О, верно няма чува. What? Go. Investigate the library. Добре, ама проблема сега е, че се изгубихме. Слитвам. Ник не има. И загинуто. Просто ужасно. Абе, кой съм муахахахахакър. Сега, сори мотори, ама ще трябва да се изоставя. Ела да покажа на зрителите нещо. Добре, айде да потърсим Кристо. Ето. Абе. Дойди. И от тук дойдохме и
казах на зрителите да се абонират за теб. Добре, сега, след като тя знае, е време да пусне някаква експлозия. Каквото и да значи това. Тя е от Монтана за протокола. Сега трябва да я намерим. Ето. Сега, с каква експлозия говори тази жена? Чика шара. Да не бе да говори за TNT. Бегай! Не знам как. Не знам как. Поне мога да паля. Добре хора, ако някой знае как да пусна на моя безен, използвайте да ми каже в коментарите. Цъкни таб, тито пише Sting. Ока. Settings. Нали ти това каза? Да изляза от сървъра. Да го оправя. Дай да видим сега. Айде де. Не мога. Не мога, човек, сори, мотор и кръстя, ама не мога. По дяволите. Окей, май съм влязал в друг. Марко, о, не! О май гот, мила! Аз съм ужасна. Какво стана?